Ако ми позволите, ще отворя нашата работа. Или по-скоро ще продължа нашата работа. Ще разгледаме текущите въпроси на дейността на БРИКС, предимно в икономическата и хуманитарната сфера, както и докладите на ръководителите на съответните структури на нашата организация, включително президента на новата банка за развитие, госпожа Дилма Русеф, председателя на бизнес съвета, господин Катирин, председателя на механизма за междубанкова кооперация, господин Шувалов и председателката на Алианса за женски бизнес, госпожа Нестерова. Глобалната търговия и цялостната световна икономика в момента претърпяват значителни промени. Забелязано е, че центърът на бизнес дейността постепенно се измества към развиващите се пазари, формирайки мултиполярен модел, който стартира нова вълна на растеж, предимно воден от страните на глобалния юг и изток, включително държавите от БРИКС. Въпреки това, остава значителен потенциал за криза, не само поради непрекъснато нарастващите геополитически напрежения, но и поради продължаващото хронично нарастване на дълговите тежести в развитите страни, разширяващата се практика на едностранни санкции, протекционизъм и несправедлива конкуренция. В резултат на това се наблюдава фрагментация в международната търговия и пазара на директни чуждестранни инвестиции, особено в развиващите се страни. Висока волатилност в цените на суровините се наблюдава поради нарастващата инфлация, което води до намаляване на доходите на гражданите и корпоративните печалби в много страни. Изпълнението на целите за устойчиво развитие на ООН за периода до 2030 година също се застопорява, като най-силно страдат най-малко развитите страни от нестабилните глобални икономически условия, особено от инфлацията на храните и енергията. Относно икономиките на страните от БРИКС, те демонстрират достатъчна устойчивост благодарение на отговорната макроикономическа и кредитно-финансова политика на нашите правителства. В повечето от държавите членки се очакват над средни темпове на растеж в следващо средносрочен план. Например, средният растеж на икономиките на БРИКС през 2024 и 2025 година се прогнозира около 3,8%, докато световният БВП се очаква да се увеличи с 3,2% до края на 2024 година. Делът на страните от БРИКС по отношение на паритет на покупателната способност се очаква да достигне 36,7%, уверено надминавайки дела на страните от G7, който се прогнозира около 30%. Очаква се тенденцията за поддържане на водещите позиции на БРИКС в глобалната икономика да продължи, предимно поради обективни фактори като население нарастващо, натрупване на капитал, урбанизация и повишена производителност на труда, съпроводени с технологични иновации. За да реализираме пълния потенциал на нашите растящи икономики и да се възползваме от новата вълна на глобален икономически растеж, нашите страни трябва да засилват сътрудничеството в области като технологии, образование, ефективно управление на ресурсите, търговия и логистика, финанси и застраховане. Освен това е необходимо значително увеличение на инвестиционните обеми. В тази връзка предлагаме да създадем нова инвестиционна платформа на БРИКС, която да служи като мощен инструмент за подкрепа на нашите национални икономики и предоставяне на финансови ресурси на глобалния юг и изток. Искам да подчертая, че тази година нашата организация успя да се споразумее по редица инициативи, насочени към решаването на критично важни общи задачи, особено в областта на повишаване на устойчивостта на веригите за доставки и добавената стойност, противодействие на протекционизма, развитие на електронната търговия и установяване на контакти чрез специални икономически зони. Вярваме, че единна позиция за формиране на по-балансирана глобална икономика и реформиране на международната финансова система ще допринесе за стартирането на специален консултативен механизъм за страните от БРИКС по въпросите на Световната търговска организация. Трябва да продължим съвместното промотиране на балансирани подходи към въпросите, свързани с прехода на глобалната икономика към модели с ниски емисии, и активно да противодействаме опитите да се използват климатичните дневни редици за премахване на конкурентите от пазара, особено по отношение на развиващите се пазари. Всичко това се разглежда от контактната група на БРИКС по климат и устойчиво развитие. Считаме, че инициативите за партньорство на БРИКС по въпросите на въглеродните пазари и платформите за климатични изследвания са обещаващи. Страните от нашата организация увеличават сътрудничеството по темата за разширяване на безпрепятствената електронна търговия и наблюдава се динамичен растеж в разрешаването на търговски спорове, изискващи бързо и справедливо разглеждане.
Руското председателство предложи да се установи взаимен обмен на информация относно практиките за стартиране на услуги за онлайн разрешаване на спорове в електронната търговия с цел създаване на съвместни рамкови процедури за предсъдебно разрешаване на спорове в бъдеще. Искам също да ви напомня за нашите инициативи за създаване на арбитражен инвестиционен център и разработване на конвенция за уреждане на инвестиционни спорове, която ще засили защитата на взаимните инвестиции в целия пространството на БРИКС. В момента функционират повече от 2500 специални икономически зони и ние смятаме, че е важно да се установят директни връзки между управленските екипи на такива територии с преференциални условия за индустриално производство, осигурявайки благоприятни глобални конкурентни условия за инвеститорите. Няколко страни от БРИКС са сред най-големите глобални производители на зърнени култури, бобови растения и маслодайни култури. В тази връзка предложихме да се открие БРИКС борса за зърно, която да улесни формирането на стабилно осигуряване на хранителната сигурност. Реализирането на тази инициатива ще помогне за защита на националните пазари от негативни външни намеси, спекулации и опити за създаване на изкуствени недостиг на храни. С течение на времето можем да разгледаме трансформирането на борсата за зърно в пълноправна стокова борса, както за производителите, така и за потребителите на енергийни ресурси. Русия също се застъпва за разширяване на сътрудничеството в областта на използването на подпочвените ресурси. През юли в Москва се проведе първата среща на геоложката платформа на БРИКС, което позволи активирането на борсовите сделки с ценни метали и диаманти. Този пазар е силно обременен от различни търговски бариери. В рамките на универсалната схема на процеса на сертифициране Kimberley е необходимо да се развие по-нататък това направление, включително стартиране на междуправителствена платформа за справедлива конкуренция. Искам да отбележа успешното провеждане на среща на ръководителите и експертите на данъчните служби на страните от БРИКС в Москва през септември. Колегите предложиха полезни идеи за разработване на уебсайт за данъчно сътрудничество в рамките на БРИКС и онлайн платформа за дигитални решения за данъчните услуги. От наша страна Русия предложи да се създаде постоянен ротационен данъчен секретариат. Специално внимание трябва да се отдели на подобряването на транспортната свързаност между нашите страни, тъй като това предоставя допълнителни възможности за растеж и диверсификация на взаимната търговия. Тази година е започнал редовен диалог в рамките на БРИКС по тази тема и са формирани работни групи по транспорт и логистика в рамките на бизнес съвета. Обсъждат се обещаващи проекти като създаването на постоянна електронна комуникационна платформа за транспорт и създаването на застрахователен пул. Значителен напредък е постигнат в сътрудничеството на БРИКС в здравния сектор, улеснен от октомврийската среща на съответните министри, която зададе дългосрочен вектор за работа в здравеопазването. Сформирана е група по ядрена медицина за разработване на сътрудничество в производството на радиофармацевтики и диагностика. Първият форум на БРИКС по ядрена медицина, проведен в Санкт-Петербург, беше полезен и е стартирана комплексна система за ранно предупреждение за масови рискове от инфекциозни заболявания. Русия също предложи създаването на изследователска мрежа на БРИКС в областта на общественото здравеопазване, за да се засилят националните здравни системи и да се споделят най-добрите практики. Освен това, ще продължим да засилваме потенциала на съществуващите вакцинационни центрове и мрежи за изследвания на туберкулозата. Искам да подчертая пускането на първото издание на медицинския журнал на БРИКС, което ще позволи на лекарите, учените и медицинските студенти да допринасят за усилията за преодоляване на глобалното цифрово разединение в развитието на изкуствения интелект и други нови технологии. Приветстваме руското предложение за създаване на Алианс на БРИКС в областта на изкуствения интелект, насочен към регулиране на AI технологиите, за да се предотврати тяхното злоупотреба. Приветстваме споразуменията за единни подходи към формирането на системи за наукометрични бази данни и разширяването на областите на взаимодействие и броя на участниците в мрежата университет. Искам да спомена решението за създаване на Деня на географите на БРИКС, който ще се състои през август. На тази дата ще се проведе научна експедиция в защитени райони на Красноярския регион и Хакасия в Русия. През годината на руското председателство отделихме специално внимание на развитието на контакти в културната и масовата спортна сфера. Петите такива игри в различни спортове бяха организирани за първи път в открит формат, като участваха спортисти не само от държавите членки,
но и от повече от 30 страни по света. Тези игри ярко демонстрираха, че Русия разполага с модерна инфраструктура и човешки ресурси за провеждане на големи спортни събития от глобално ниво. За да развием още повече игрите, предлагаме разработване на специална междуправителствена програма и създаване на координиращ орган, който да се занимава с изпълнението на проекти в областта на физическата култура и спорта. Тази година междупарламентарният диалог в рамките на организацията значително се усилва, като се установява нов формат на срещи за председателите на комитетите по международни отношения на законодателните органи. Отварят се широки перспективи за сътрудничество на ниво региони, градове и общини. По време на тематични форуми, проведени в Москва, Нижни Новгород и Казан, беше възможно да се обсъдят перспективите за взаимодействие в областта на устойчивото развитие на общините, ефективното градско управление и подобряването на достъпността на градските услуги. Скъпи колеги, благодаря ви за вниманието!